Къде е разликата между тишина и мълчание? Мълчанието власт ли е? Кога трябва да се мълчи? Днес заедно с Стоян Ставро и Силвия Борисова не мълчим, а обсъждаме различните проявления на тишината. Приятно слушане! Стоян, не мисля, че има по-подходящо начало на нашия епизод, нали, от това в момента за този епизод, буквално. Ние всеки път започваме с някакво мълчание, едно 5-10 секунди, не знам за кого е това мълчание. Технологично мълчание, да. Това за боговете на апаратната явно го правим това мълчание. Но днешния епизод е точно на място. Нали така? Да. И днеска всъщност ще си говорим за тишината. Са, искаш ли ти да си гласът на правото първо? Да. В рамките на нашата тишина и да поставиш разговора през него първо. Да. Ами не, между другото, правото като каза, не случайно, може би много хора знаят една много сериозна, използвана във филмите фрази. Нали знаеш, това е много голямо клише, имаш правото да мълчиш. Така че едно от първите неща, които правото дава на хора, mm-hmm. които са, нали, в неговия фокус, е правото да мълчат. Ние рядко се възползваме от правото да мълчим всъщност, но аз там думата на правото и то на един съдия от Плевен от 2018 година, само е така да някаква степен да се пошегуваме с начина, по който правото защитава този път нощната тишина. Между другото, това е фраза много често използвана в много най-различни документи. Имам предвид по-съдебни решения, но ето какво ще прочита. Нали, после ще говорим за съвсем различни неща, ще мълчим за съвсем различни неща, но що пък да не започнем с това? Нямам търпение, почвам да мълчим. Да. Така, решението на административен съд Плевен от 2018 година. Нарушаването на нощната тишина правилно е квалифицирана като нарушаване на добрите нрави. Защото показва неспазване на установените правила в обществото, неуважение и незачитане на правото на останалите живущи на сън и почивка, което се характеризира с постоянен характер и обществено укоримо и нетърпимо поведение и показва липса на добросъседски отношения. Вау! Показаното демонстративно неуважение и незачитане на правата на другите граждани от наемателя, той е бил наемател, този човек, дето е нарушил, нали, тишината, нощната тишина. Изрът. Съставлява нарушение на добрите нрави, което е основание за прекратяване на наемното правоотношение за предоставеното му като нуждаещ се общинско жилище. Ще представи си какво нещо е това. И аз бих тръгнал тук, че в някаква степен свързването на тишината с добрите нрави е и връзка с реда. Реда на правото е тих. И това, между другото, в нощната тишина много любопитно може да се изследва в рамките на съдебни актове, които не проблематизират това. И другото... Той си искаш да кажа, че правото е нощна птица. Така е, съвършеният ред е тих. Той няма, не издава шум. Така. Работещото право работи без шум. И сега едно съвсем различно нещо и след това ще дадем думата на нашия гост Юлия. Живот да ни покаже разликата между тишина и мълчане. Да. Ще млъкна в един момент. Спокойно. И това ще се случи. Но една наредба от 2012 за придобиване на квалификация по професия репортер и водещ. Колко разнообразна е употреба на тишината. Просто. По някакъв начин искам да демонстрирам. Сега, водещия трябва да умее да употребява специални техники, за да предразположи събеседниците си. Слушане и говорене, това е написано в наредба. Активно общуване, визуален контакт, насърчаване на събеседника. Да използва специфични изразни средства при говорене, за да подсили ефекта на казаното. Акцентиране чрез интонационен акцент. Това е много интересно. Акцентиране чрез интонационен акцент. Аритмичен акцент, насичане на срички и изразителна тишина. Тоест, искам тук веднага да вкарам двама протагонисти. Нощната тишина и изразителната тишина. Да, значи тишината може да мълчи, но може и да говори. Да е изразителна. Тишина. Спирам. Силвия, здраве. Привет. Сега след това правно интро на Стоян, как ще последваш, нали, това дълбоко начало в тишината? Мога да продължа да го слушам. Шумно. Аз викам, нали, започнаме с малко по-общо нещо. В смисъл, една от любимите ни начала състояние е да започнем с някакви дефиниции. Нали, какво представлява всъщност тишината? Ти имаш ли някаква заявка? Какво точно е тишината? Към темата за тишината отидох, тъй като ми беше интересно как изобщо идеята за тишина и мълчание се употребяват в западния свят, защото на изток все повече знаем, все повече идват източните медитационни практики, все повече се търси престой в разни индийски ашрами, където хората мълчат.
не ядат, понякога не спят. Плаща се за тишината в различни silence retreats, така наречените, отегляния в тишина. Примерно в Австралия открих едно такова отегляне за месец за $1,300, където ти си в пущинаците, не говориш с никого, не се къпеш. Много така аскетично се живее, хората си плащат за това. Интересът ми тръгна от там, защо така се случва, че тишината има толкова висока добавена стойност днес, когато ти можеш просто да отидеш сред природата на 10 км от града и да постигнеш също без да плащаш за това. Толкова добри консуматори и потребители ли сме станали, че да искаме задължително да си плащаме за нещо, което е най-невидимото, най-ефемерното и в същото време все по-ценно става за нас. И от тук започнах да си събирам различни примери за тишина и за мълчание. Тишината като феномен се възприема като нещо обективно. Тишината се свързва с пространството около нас. Тишината се свързва примерно с тихията на водата. Но понякога има тишина в постапокалиптичните филми, в онзи ужас на огъня, който изпепелява цели градове. Тоест тишината по някакъв заплашителен начин може да се употребява и да се възприема, а не само като тихо море или вода, ако говорим от към стихии. А в същото време мълчанието пък е субективният корелат на тишината. Тоест мълчанието е аз като субект как употребявам тишината през говоренето, неговоренето си, през вербална, невербална комуникация, през начина по който говоря, начина по който затихвам, правя пауза. Изразителното мълчание. Изразителната тишина и нощната тишина. Е, това не го можем с тебе. Наистина, изразителното мълчание. И тишината, ако тръгнем от към феномена тишина, може да бъде акустична, ако говорим за звук и сетивна осезаемост, може да бъде фонетична, а по силпезата или замлъкването, паузата в риториката е това. Може да бъде ноематична. Какво значи това? Може да бъде космос порядък. Тоест, когато, например, отидам на разходка в полето, ние сме с очакването, че там е тихо и ние сме в това пространство и порядък на тишината. Може да бъде ноетична. Тогава вече отвънка имаме прехвърляне навътре на идеята за тишина. Това е динамизираната, интензифицираната тишина, която търсят, примерно, и сихастите. Защото при тях това възпиране на външните действия и движения е всъщност интензифициране на вътрешните действия и движения. Да, ги подчертава в някакъв смисъл. Да. Но само те върна към това, което каза в началото на епизода с тия silent retreats и там как се появяваше това? Какво каза? Тихи оттегляния. Оттегляния в тишина е буквално. Да. Нали, като ги съпоставяме, нали, с просто да отидеш някъде в гората, нали, на 10 км от София, стоиш на тихо, няма ли обаче някаква фундаментална разлика при тях? Нали, част от разликата свързана с това, че ти трябва да мълчиш около други хора в някаква обстановка, която специално за това нещо е програмирана. Това е още по-трудно. Да, социалният натиск от това, да, че има хора, с които да си говориш, но въпреки това не си говориш с тях. Нали, това е основното нещо на тия ретрици. Това е едно от тези неща, но за много хора това се оказва единствения начин те да излязат от своята рутина, работен режим. А да, другото е с това напрежение, като има хора около тебе, защото едно да го практикуваш вкъщи. То не е невъзможно. Имам и познати, които са успявали по 11-20 дена включително на работа. Да, много трудно е било, да, защото човек тогава разбира какво значат думите, какво значи общуването през думи. И в един момент има такова нагнетяване на напрежение, че човек или избухва, или започва да прави, ако не е овладян, много непривични неща. Примерно за книгата ми, когато я писах «Естетика на тишината и мълчанието», изследвах играта на мълчанка. Откъде се появява? Оказа се, че предимно децата в Русия и в източноевропейските страни играят.
че цялата идея, че в повечето варианти и доколкото съм изследвала досега в оригиналните варианти, се започва с песен или стихчено, така че да има смешни неприлични думи, които да катализират някакво напрежение, след което всички млъкват. И който издаде звук, а има един човек, който едно дете, което се опитва да изкопчи звук от тях, гаделичка ги размива, ги прави физиономи, трябва да даде предмет, че може да е паричка, камъче или нещо друго. Това дете ги събира и след това те трябва да си откупят тишината. Обаче, т.е. има момент на песен или говорене, след това има момент на умълчаване, след това има пак момент на песен или нещо друго. Т.е. има едно такова центриране на идеята за тишината, и то точно като ценност, защото само като минат през това, те си взимат обратно паричката или предмета. Но това всъщност е от към метафизика на играта, има много по-дълбок момент, защото така се откроява важността на мълчанието. Та, игра никога не съм я играл. Не ми се отдава. И не би я спечелил, да ти кажа. И само за катализирането на напрежение направих си експеримент с децата ми, докато пътувахме във влак, дълъг влак към морето. И успяхме да мълчим, може би, 3 часа. Ефектът беше, всеки се опитваше да размива другия, но съвсем не нарочно, просто вече не издържахме да мълчим. Дъщеря ми започна да прави кълбета и в момента, в който слязохме от влака с всичките багажи, само ги пуснахме и започнахме да се заливаме от смях, и това продължи половин час. Да, значи сте имали тук психично разстройство. Не шега, мълчанието. Чувам от теб, да, действително някакси ми отваря две врати към тишината. Едната е тишината, в която някакси чувствам спокоен, релаксиран и отивам сред природата, макар че природата не винаги не е тиха. Но да, спомням, примерно един от най-ужасяващите за мен звуци е било в една абсолютно нощна тишина в планината, как се откъртва лавина. Под Мальовица беше. Значи това е сразяващ звук. Пък аз бях в една снежна пещера. Едно време, когато бях планински водач, занимавах това нещо активно, обаче наистина звукът е брутален. Не още мога да го чуя. В тишина, в която няма никакъв звук, наистина, това е висока планина. Зимата, през нощта, абсолютно никакъв звук. Нямаше и вятър. И изведнъж се откъртва нещо, което тръгва на някъде, просто ужас. Така че в някаква степен едната тишина е добрата тишина, тая, която искам, тя е някакси естетически привлекателна за мен и отивам там да се отпусна, грубо казвам. От друга страна, обаче, ти ми разказа и за една друга, може би вече не е естетическа, по-скоро етически натоварена тишина, в която аз дисциплинирам себе си и практикувам някакви упражнения, някаква аскеза на говорене, даже не просто на говорене, защото не случайно каза, звуци не издавам. Тоест не е въпросът да не говоря, а да не издавам никакви звуци. Да си тих. Да. И това е някаква дисциплина вече, не просто на говоренето, на тялото, макар че и говоренето е все пак активност на тялото. Така че може ли наистина да разграничим две такива полета? Разбира се, това е доста спекулативно, е по-скоро провокация. Не, на естетически желана тишина и някакси другото, което е по-скоро етически дължимо мълчание. И така, да, и тази позиция не е толкова важна. Да. Да, абсолютно. Но преди това ме замисли, има различно възприятие за тишината на природата и за тишината на градското пространство. Когато става въпрос за, примерно, румоли дъжд или духа вятър, но не е много силен, просто ти звънят към банките на прозореца, всичко е прекрасно, тогава не го отразяваш като шум. Това са звуци, но по-скоро това ти е в, как да кажа, в една като фонова тишина. Защото реално ние никога не чуваме 0 децибела. 0 децибела е величина само за звукозаписните студия. Когато си на върха на планина, на висок връх, а може би е 7-8 децибела фона. Падането на листо е докъм 11-12 децибела. И няма, в същото време има, но то пак е физическа величина и пак е такава единица, която хората използват като конструкт за най-тихия звук, който е този на частиците, които се движат в брауновото движение. Минус 23 децибела. И вече в така наречените най-тихи стаи, лабораториите, в които
се изследват, да кажем, сърдечни клапи или мотори, и какъв звук произвеждат, защото това е важно и в автомобилостроенето. Там всъщност имаше рекорд за минус 20 цяло и малко децибела. А най-интересното е, че подобно на отеглянията в тишина има бизнесмени, които си търсят такива най-тихи места, обикалят, ходят в ашарами, пак не им е достатъчно тихо. И един такъв бизнесмен, който отчаяно търси от тишина, е единственият човек, който за разлика от повечето хора, които издържат не повече от 3-4 минути. Защото започват да си чуват кръвния ток. Едва ли не усещат как им расте косата. Когато говорят, не се чуват обертоновете. И гласа излиза като на психично болен. Те не, просто не издържат. А този човек е издържал повече от 45 минути. Мисля, той си е търсил да бъде затворен в такова пространство, за да се успокои. Да, еми ето. Значи, освен удоволствие, може да бъде и мъчение тишината в някаква степен. Да. Между това, което пък сега описахме с децибелите, това според мен е много интересна тема също. Да, че може да отидеш под 0 децибела. Така, температурата малко, ма не трябва. Да. Тук има един елемент, който е, ти много правилно отбеляза, че някои неща идентифицираме като шум или като шумно, примерно ако си в природата, нали, падат листа, ръмоли, дъжд, нали, ебати красотата, нали, смисъл много яко. Докато ако си стоиш в апартамента и чуваш климатика, нали, долу на съседите, където или тиктакането на часовника. Да, най-гадното, нали, смисъл, или там някаква дървеница, там нещо стои, създава напрежение. Тоест, те ефективно, наистина, ако ги замериш, нали, като нива на звук, прямо аз в нас, тъй като си меря, нали, какво е нивото на шума, докато спя, вече и кръвното си меря, особено след това, когато ще си измеря кръвното. Да, прямо при мен в добрия случай ще е, прямо, да, я знам, едно 30 и нещо децибела вечерта, докато, нали, просто някъде върти един климатик и така нататък. По същия начин, ако аз отия на някаква къщичка в село и така. И там ще има тия звуци. Ама някакси едното не ни дразни. Някакси едната тишина е по-тиха от другата, въпреки че и с измервателни уреди изглежда, че е същото. А разликата е, че когато сме в голям град, винаги има един по-голям фонов шум, който ако от крайен квартал отидете в центъра, го усещате като едно бучене в главата и като някакво напрежение. И тогава дори най-тихите звуци в центъра на града се напрягаме, за да ги чуем по-добре. И от това постоянно напрежение на слуха ни, всъщност наседава отражение и на нервната ни система. Другия момент е, че с тези шумове или звуци, които ние си мислим, че можем да контролираме. Примерно в съседната стая тик-така много силно часовника. Там е, да кажем, голямото ви дете. И вие отивате и му казвате, спри го този часовник, не издържам вече. Ще убия, нали? Ако обаче идва, да кажем, от съседната къща или блок, където, нали, нямате контрол, не можете в 11 вечерта, освен ако не е нещо свързано с сонзи. Да, с онова дело. Тогава човек чисто неврологично гледа да се, така да се адаптира, дали съзнателно или несъзнателно, няма значение, но се адаптира, заспива се. Между другото, има специален закон, мен ми възложиха да се призная, а не да се мълча, да се призная. Възложиха ми да видя различни юридически аспекти на тишината, разбира се, Силвия, защото каза, там много ще е интересно нещо и съм съгласен. И да ви кажа, че всъщност това, за което си говорим, се наричат различни степени на шумово натоварване в околната среда, които се измерват по един закон за защита от шума в околната среда и създават специални стратегически карти за шум. Е точно това нещо, което, нали, е все пак свързано с определени територии, има различни зони. И се извършва също така, без да влизам подробности, но така, че закона е влязал доста сериозно в това нещо, се извършва акустично планиране. Това е все едно, както се планира устройство на територия, как ще изградим един град, така се може да се планира и това шумово натоварване, неговите степени в различни части. Нали, има тихи части на града, различни
Това МОСА ли го администрират? Ами, сигурно, все пак закона, нали, и е казано къде се прилага, къде не се прилага. Изобщо много любопитен закон. Аз честно казвам, не съм се занимавал с него, изобщо сега по повод на нашия разговор. Бил юрист. Я го погледнах и го прочетох, но ето да речем, този закон се прилага за шума в околната среда, на който хората са изложени в урбанизирани територии, в паркови и градини или в други тихи зони, в урбанизирани територии, в тихи зони извън урбанизирани територии, в райони с близост до детски и лечебни заведения, училище и научно-изследователски организации. Иначе има други шумове, за които не се прилага, т.е. там няма такова акустично планиране. И това е да речем, когато самото лице се подлага на такъв шум, домашните дейности, съседи в жилищни сгради, транспортни средства, зони на военни действия. Това е всъщност много любопитно. Нали? Как войната е създава определен шум. И то наистина има определен шум. Това е някакси контрапунта, обаче. Антагонистите тръгнахме към шума. Защото той много по-сериозно присъства в правото, защото той е дразни и води до едни искове, негаторни и прочие административно-правни ограничения, защото шума е обратно на тишината. Представяш ли да вдигаш шум вследствие на война и да те глобят и да кажат, да. Смисъл... Колко е ти... След 10 минути, това не е окей. Наредбата е чел ли се? Да, да. Така има, между другото, препратка към закона за здравето, между другото шума и вибрациите, защото шума и вибрациите са аналогични до някъде, с част от факторите на жизнената среда и така натък. Тоест, само се така леко намесвам, нарушавайки мълчанието си, за да кажа, нали, че наистина това, за което говорим, е силно регулирано. Да. И как да контролираме степента на шумово натоварване, замърсяване. Дори и самите метафори са много любопитни. Не? Да. Значи, шумът е натоварва. Значи, тишина трябва да разтовари. Обаче се оказва, че и тишината натоварва. То всичко те натоварва. Аз това продължавам да твърдя, че има някаква амбивалентност тук по отношение на тишината. Не е една хубава, една добра. Не, защото, да. Не е ли като с светлинното замърсяване практически? В смисъл ти имаш... Нали... Нека бъде светлина. Да, точно. Не си говоря с тебе днес. Спаси ми ти. Да, айде, говори с нея. Аз ще си мълча. Спаси ми. Само мъничко, преди да премина към един много любопитен случай с казус, довел до един закон за сетивното наследство. Връщам към функциите на тишината, когато ставаше въпрос за етическата. Да. Един изследовател Кубержицки разграничава няколко функции. Едната е антропологично-теологичната, която спомага за идентификация или за богочовешка проекция. Ето това е момента с аскетизма, с сисихазма, с кармелитански орден и така нататък. Останем прави да замълчим за една минута. Това са различните употреби в ритуалите. Висока, това е много висока тишина. Да. Так да кажа. Другата е комуникативно междуличностната, защото знаете, че когато няма реципрочност в общуването, един човек започне много да говори, а другия да, нали, мълчи, мълчи, слуша, диалога спира в един момент. Така, и това е всъщност и функция в прехода между пребиваването в общност и това в самота. Т.е. ти можеш да използваш мълчанието точно като преход, нали, аз се оттеглям. И в един момент, тръгвам си, много говориш днеска. Любо така прави. Мълчи, изведнъж го няма. Иде си е туалетна, както и не. Така, другата е етико-естетическата функция, точно която поддържа или отслабва семантичните функции на думите. Когато искам някой да се вслуша в това, което казвам, така отихвам. Когато прикараници пък човек, когато агресира, иска да запуши другия, да не му дава глас, започва да крещи. Другата е икономико-онтологичната функция. Сега, тук това значи, че при нея или се деонтологизира, това значи, че се натоварва от към дълженство и дълг, или онтологизира, т.е. се натоварва с битиен статут. Мълчанието, също така и мисленето. Ето това е примерно мислителя народен. Нали, ето това е такава функция на онтологизация на мълчанието и на мисленето, и творческата функция, петата. Тя помага да се съобщават сериозни въпроси, как ти ограничава или отхвърля разговора по несъществени теми. И тя е изключително интересна, защото когато започнах да събирам примери за тишината и мълчанието, се оказа, че до към края на 19 век тези теми са били маргинализирани точно
запратени в предимно художествената им употреба, т.е. още не се е придавала идеята за толкова важна и насъщна ценност, дори за сетивността ни, за мисленето ни, за чисто неврологично процесите ни, как се случват, как да сме добре и да сме здрави. И до какво стигнах, лека по лека навлиза и в хуманитаристиката, но всъщност има два основни периода, в които много, много ударен интерес има към употребата на тишината и мълчанието и като предмет и като материя в различните изкуства. И то в времевите, да, нормално, в музиката разпада се идеята за фоноцентричната концепция за музиката се разпада и примерно един Джон Кейдж започва да работи с тишината или центрирането става около тишината и паузите. И кои са тези два периода? Един е непосредствено преди световните войни. Точно тогава сякаш е имал някаква интуиция от страна на авангардистите, защото Хлебников говори за разрушаването и за взривяването на глухонемите пластове на езика. Търси се един нов език, както още при Яко Биоме се търси едва ли не райския език, сетивния език на Адам, при който ние няма да има нужда да произнасяме думи, защото ще сме едно със света, сякаш езика в този период, в началото на 20 век, е това, което разрушава нашата естествена връзка с природата и света. И другия период е непосредствено след Втората световна война. И затова в книгата ми си имам една глава «Двоен зрив, един ореол», защото е обяснимо защо в абсурдизма, екзистенциализма и в съответните производни художествени движения се използва тишината и мълчанието след световните войни, но преди това е било много силна интуиция и предчувствие, че то като цяло тогава се фрагментира човешката цялостност, човешката личност. И е много неслучайна тази употреба. А тук, между другото, минаваш през думата употреба, нали? В смисъл, конкретно така класическото словосъчетание на български use case, нали, на тишината и на мълчанието. Но, нали, все пак има и начин, по който можеш да боравиш с това нещо неволево. Тоест, смисъл, може да има мълчание, може да има тишина в случай, когато не си предвидил да го имам. Прямо с човек, който не се познаваш добре или съответно разговор не види, тече перфектно и така нататък. Ти казваш нещо, обаче той не те е дочул, не е разбрал. Има една малка тишина. Е, това е разминаване в тишина. Точно така. Това е един от примерите. Не? Че, изглежда, че тогава тишината има една друга тежест, която не, ти не си искал, но пак става част от твоя инструментариум неволево. Е, да, за употреба говоря как я виждаме в света около нас, в общуването между хората, връзката човек, хора, човек, природа. Но това е пак комуникативно междуличностната функция. Не значи, че може ми съвсем неосъзнато да сме в това. Да, неосъзната употреба. Но отстрани, ето някой следовател ще каже, ето това е, е това. И в тази връзка да се върна към моя любим случай с закона за сетивното наследство за Франция, защото оттам всъщност се появи въпроса, един рой от въпроси към Стоян и ще си ги задам след малко. О, така. Се подготвя. Обърнаха се. Като се говори с мене, ти ще мълчиш. Като говориш, ти не можеш да говориш. Да, така, слушаме. Всичко започва от един петел Морис на един френски остров през 2017 година, когато все повече граждани тръгват да се заселват по селата и в провинцията и започва да се стига дори до една нетърпимост между така наречените граждани и така наречените селяни, които започват да наричат гражданите неоселяни заради всичките техни искания. Защо? Започва от този петел Морис, който много силно кукурига и тези граждани съответно подават подават жалба в съда. След което следващия случай е в едно село Жетинген през 2018-та, когато се оплакват пак така заселили се граждани в вили срещу звука на камбаната на местната църква, който всяка неделя
чуват в 5:40, но в крайна сметка кмета свиква референдум и 77% от жителите решават, ще остане този звук, не защото вече работи църквата, но защото това е традиция, която всички искат да спазват, дори така да чуват традицията, и този звук остава. През времето се появяват още и още актове срещу звуците от домашни животни, примерно мученето на кравите на съседите, чановете, миризмите, тракторите, други църковни камбани, срещу мириса на лавандула, защото има алергични хора. И това в крайна сметка отваря един огромен казус с така нареченото сетивно наследство на Франция. Собственичката всъщност на петела Морис успява да събере, може би са вече над 150 000 подписа за запазване на сетивното наследство, и се стига през 2021 година до този закон, който позволява на всеки регион да си обособи свое специфично сетивно наследство. В един южен регион това е звука на цикадите, в друг е мириса на лавандула и така нататък. И разглеждах, няма специални глоби, но всеки регион може да прецени какво следва, ако някой тръгва да се оплаква срещу сетивното му наследство. Тоест има защита на сетивното наследство. И този казус беше много интересен за мен, защото това, както си говорихме, тези природни звуци, те не са шум за хората, които живеят на село. Но те се оказват шум, а не тишина за хората, които уж са отишли в провинцията на тишина, но това ги дразни. Както тиктакането на часовника в съседната стая. И се замислих как в един момент застават концепция за тишина срещу концепция за тишина, и те са абсолютно различни при едните и при другите хора. И в момента такъв законопроект се развива в Бавария, в Германия, и имам чувството, че няма да бъде последното място, където да става въпрос за защита на сетивното наследство. Там звука на сипаната бира. Имаше го и това, между другото. И те може би ще са различни звуци. И на кравите и така нататък. Да изчакам ли или да изпреваря въпросите? Ето вече ти вече изе своето място. Ние вече мисля, че и без думи започнахме да си говорим. От тук се замислих какво става в България. Да. Как ето ти започна вече темата? Това е принципно въпроса. Нали? Всъщност, да речем за нощната тишина. Нощната тишина, както за нея започнахме просто, е част от обществения ред. Тоест тук въпросът е кое е публично значимото благо. И реално тези закони правят един такъв баланс. Даже го има в едно определение на вас, на Върховния административен съд. Балансът между обществения интерес от тишина, забележи, макар че тук се измества от обществения интерес от определени звуци. Тоест дали тишината или звука е обществен интерес, който трябва да се балансира, защото тишината върви с спокойствието, между другото, когато говорим за жилищна сграда, с частния интерес, в случая е било това дело, търговския обект, нали, който прави нещо, някакъв магазин, или каквото и да е било. Така че въпросът тук е кое е частния интерес, кое е публичния. Нали, и в тая хипотеза, която ти даваш пример, хората са казали, че не тишината е публичното благо, което трябва да бъде защитено, нали? А в природата има опрени, или в начина, в който живеят, защото те не винаги са природни звуци, нали, камбаната, да речем, или пък човек, който вика елате тук да се молите, нали, в опрени 5-4 или колко на път е на ден, нали, това не е природа, но се приема, че това е публично благо и съответно зад него стои публичен интерес, който трябва да се защити срещу частна интересна тишина. Тоест тишината минава от двата бряга. От брега на публичното благо и на частното благо. На публични интереси и на частни интереси. Това са, разбира се, много характерни за всяка регулация, битки, нали? Опити за балансиране, ребалансиране. И въпрос на наистина на преценка от страна на местните общности е това, което в крайна сметка ще наделее като публичен интерес, но то винаги ще е в някакъв баланс. Тоест правото няма да даде, как да кажа, нали, ай бийте камбаната непрекъснато от до, ами нали, ще го темперира. Спим от 2 до 4. На базата, да. И ще направи, нали, някакъв баланс. Той ще предложи някакво решение, в което и двете страни, макар че едната ще е водеща, нали,
все пак този баланс, както случая след 23 часа да речем, тишината и спокойствието е вече част от публичен интерес. Преди това, за това се казва нощна тишина, да речем. Преди това тя не е публичен интерес. 12 часа на обед минават в очут коли и т.н. Няма, не може да се удържат публичен интерес да се движи този народ наляво надясно, нали? И поради тази причина тишината отива в, нали, аз към тишина, да, но това е частен интерес. След 23 часа чакам, нали, оп, изведнъж частния интерес става публичен. Нали, това са характерни такива, нали, приеми за правото. Нали? Така че в този смисъл правото разполага с огромен инструментариум да регулира тишината и шума и го прави, между другото, и в България. Но едно от най-интересните неща, за които ние сме си говорили, не знам сега колко ще е интересно, това е, нали, наистина негаторния иск. Има специален иск, който се занимава с такива дразнения, да го грубо. Член 109 от Закона за собствеността, за всички, които искат да го прочитат, нали? Това са много хора. Нали? Да. Да. Аз заспивам с него, да. Да, еми не, това е едно време отче, наш сега 109 от ЗСЕ. Та виж, какво пише, собственикът може да иска прекратяване на всяко неоснователно действие, което му пречи да упражнява своето право, включително правото да живее, да речем, спокойно. В съсед някой дига някакво гюрултия, да, виж как ме изпревари. Да, и той иска да се спре това нещо. Може да се оплаче до общината, защото има различни, не, това е вечно правен инструмент, има административно правен, докато вечно правен е част от гражданското право, което е частно и така нататък, има и, може да се оплаче на кмета, нали, на полицията, но може и да предяви специален иск. Той не е само за тишина, той е за шум. Какъвто е негаторно, има тълкователно решение. Ако ви е любопитно това нещо, е, има много практика за него. Този иск е един от най-старите искове, може би, в гражданство. Защото хората непрекъснато си дигали гюрултия, нали? Един на друг, това е от много време, нали? От междусъседските отношения, един от проблемите, я някакви вибрации, я шум, я някакъв пушък, някой си прави нещо някъде на границата. Миризми. Да, изобщо са такива неприятни неща, да, но има много голяма практика, макар че изглежда много надребно. Да не говорим пък, ако влезем в нашата любима с него тема, етажна собственост. Етажна собственост. Да, не, просто... преименуваме подкаста, между другото. Да, или... Всичко стига до етажна собственост. Да? Имаше едно такова не графити, надписча ми, те са шаблоните от един познат Стенсия. Художник. Как беше само? Каквото и да става, винаги някой някъде реже с флекс. Нещо с флекс, да. Флекс е другото, което се замисли хората, които си отглеждат кокошки на балкона, защото това не е много рядък случай. На Магария, ако има, там почне реве. Имало е случай с коне на балкона. Да, да. Ама те са по-тихи. Те са по-тихи, да. Между другото, не сте, забелязали сте как аз също това е нещо, което правих в предварителното проучване. Нали, къде се появява думата тих в описание, между другото, на ето сега ще ви кажа, на съдебна практика имаше много, но нали, стана просто, нали, коня, че е бил тих и магарето било шумно, оттам тръгнах. Бе, тих, така си мислих, добронамерен, честен човек, тихо, кротко и послушно дете. Това са, това са тихо се сипа белия сняг. Да, но виж, това са за хора. Значи тихият човек е, виж, послушен, кротък, добронамерен, честен. Значи достатъчно е да мълчиш, виж, това е супер силно. Нали, достатъчно е да си тих, за да си честен. Треш, защото като почнеш да говориш, всички само лъжат. Да. Ами това е пак тази етическа натовареност, да, да. И мълчанието е злато, обаче и тихите води са най-опасни, като не бива да го забравя. Те са най-златни. Това не мога да го разбирате. Тихите води са най-златни. Или златото е опасни, опасността. Не съм сигурен, че искам златни води, но както и... Аз имам само един въпрос по член 109. Али не е първа. Така? Не е първа. Това, смисъл, ти каза, че е нещо, нали, което... Има и тълкователни решения по него. Да. Нали, активно се използва и така. Да. Но това не е ли едно от тия неща, където та теоретично има неща, които могат да се изследват и да се отсъждат и така нататък. Но звука сам по себе си е ефимерен. Той не остава следа. В смисъл, нямаш на стената една форма в формата на клаксона, на който си чул в 3:30 сутринта. Ти първо си прецакан. Съответно, без значение колко често се случва, това е нещо, което относително сложно може да се изследва от държавата. Значи, виж, това е, има и такава практика. Даже сега няма да влизаме, нали, наистина в конкретика, но има практика, че дори когато са спазени нормите, които са прагови за допустимост на шум в съседен апартамент, да речем, ако той въпреки това ти пречи, т.е. неоснователно, нали, по някакъв начин възпрепятства нормалното ползване на това, което притежаваш като апартамент, нали, той може да бъде спрян. Т.е. тук дори измерването не е важно, а субективното
възприемане и някаква степен, разбира се, то трябва да е координирано. Не единият човек чува някакъв телефон как звъни на 12-ти етаж. В смисъл, единствения уникален човек. И нали иска да намали този звука на телефона, нали, защото той от първия етаж го чува. Нали? Не става просто това, но да речем, не, но той може да се инсталира инструмент, който да засече между другото и да му каже толкова часа беше такъв звука, но не това е важно. Тоест не е обективното измерване. Ако обаче той намери двама свидетели, нали, съседи, които казва, бе, той дига наистина шум. Нали, в смисъл, каквото и да си говорим, но той тихичко говори, обаче нарочно говори на тръбите, нали? Да го чувам или нещо, ма не, той наистина се чува тук. Нали? И това съм потвърдил от поне двама свидетели, за да не е съвсем, нали, така шизофренично. Само аз си представих как Стоян стои и говори на тръбите. Шепне някакъв тайна. Кой е бил човек, чува телефона на 12-ти етаж? Хората говорят по телефон и аз по тръби, нали? Много реалистично беше това. Така че, може да се докаже, не е проблем това, но е доста дразнещо за самия съдия, по подобни неща, защото, нали, той има дълга работа и понякога изглежда, нали, като он е, нали, ако сещате на комиците на жени, аз съм от 16-ти етаж, съм да кажа, нали, нещо. Така че в този смисъл, изглежда на дребно, нали, спор такъв, но той наистина може да е. Аз съм бил в много малък период, бях домоправител. Мали, много лошо. Ти си сега май домоправител. Ето с къде са спомените. Да, и ми се обариха, нали, съсед отгоре и каза, нали, ти ли си домоправител? Аз съм една отгоре, върви с такива обувки, които непрекъснато чукат топка. Не мога да спа. Нали, тя върви в 12, той е разбрал, че е жена, нали, и искаше аз да направя нещо, какво мога да направя. Нали, смисъл. Но така не, че хората чуват такива неща, оплакват се не само в рамките на етажна собственост, но и след нещата има много голяма практика и се доказват, нали, тези пречения. Нали, това неоснователно безпокоение. Но това е ако има уседналост. Нали, това е ако съответният човек е в апартамент. Ако има, си има някакви лекенца отвънка, които стоят и просто вдигат шум винаги в там, 12, 1, 2, 3, 4. На детската площадка. Да. В 2 сутринта, нали, на детската площадка, някакви изроди. Да. Смисъл, просто идеята ми е, че тая характеристика на звука е интересна. Не, смисъл, ти можеш да търпиш вреди, които са неизмерими и недоказуеми ефективно. И там разчиташ на какво? Еми на човешкото общуване. На това да кажат, на това допустимо ли е или не е. Кой какво е чул на свидетели, най-общо казвам. Аз си помних един случай с едно кученце, което по цял ден стои само в апартамента, докато всички са на работа и вие по цял ден и единственото спасение накрая, защото както и да говориш с съседите, нали, какво решение има. И в крайна сметка, който минаваше, излизаше оттам, опускаше по саламченце под вратката. Значи храната оправя всичко. И млъква, викаш, да. Ами това е. Потиха си за тишината. Да. Ами не, това между другото, което стана въпрос, че хората си плащат за тишина, според мен е точно в дисциплиниращия режим. Нали? Тоест, може би, пък и може би и в естетическия, защото... И в потребителския. Да, но защо да хората си плащат за фитнес карта за цял месец? Нали? Дай си Боже да отидат, нали, няколко пъти, нали, да си изкарат парите. Тоест, това е някакси гаранция, нали, обезпечение, че съм си платил. Обещанието, да. Билета ми към щастието. Да, да, да. Да, така, да, да, да. И трудно е да се мълчи, спорно. Но има ли смисъл? Пък и нали знаеш, ако всички си мълчим, какво става? То, който говори... Ще си мълчим. Говоренето е власт, между другото. Затова според мен е тази липса на тишината в философията, изобщо в теорията, според мен е резултат до някъде не просто от подценяването, от факта, че наистина този, който говори... Водещия дискурс, да е дискурси. Тишината не може да е дискурс. Но аз стигнах и до обратното. Да. Може би и за това не се е стигало до темата за тишината и мълчанието, защото и те могат да се употребяват като власт. Да. И нали, тук да се играе с власт и с отнемане на власт, както е всъщност в тоталитарните режими е било така на практика. Пишеш на молба и никой мълчи ли в отказ, както сега го нарича? Не, въпрос... Имаш право да мълчиш. Да, какво да имаш право да казваш тогава? И как... Всъщност по време на социализма, понеже всички имаме много познати, които са си прекарали съзнателния живот тогава, има толкова много употреби на тишината и мълчанието, през които те са се изразявали, за да изразяват своята автентичност по един или друг начин. Мълчиш автентично. Не говорим като не за татуировките, цвета на косата и така нататък, да, за начините, по които ти не казваш нещо. Те са били много.
Между другото, сякаш се сещам в правото, какво значи мълчане. Не тишината вече, не стана мълчане. Тоест субекта, който може иначе да говори, мълчи. Не говори. И това е класически въпрос в гражданско право общата част. Нали, когато един мълчи, какво прави? Нали? Някой казва, мълчанието, нали, какво беше? Това е, значи съгласен. Едва ли не. Нали? Мълчаливо съгласен. Да. Само, че това не е вярно. Мълчанието означава липса на изявление. Но, когато властта мълчи, т.е. ако вие поискате нещо от министъра, или от някой на някаква административна длъжност. Има два варианта между другото. Това подходът. Те са в различните хипотези по различен начин интерпретират. Ако вие му поискате нещо и той в 14-дневен срок, откакто ги е входирал тия да, му уби при, те, при себе си, нищо не направи. В един случай смята, че това е мълчалив отказ, т.е. ти е отказал и ти трябва да обжаваш, той е мълчалив отказ в друг срок, който е важно да спадеш, защото след това няма да можеш. Или пък може да е мълчаливо съгласие. Не, той се е съгласил. И вижте сега, това според мен, преди имаше, въобще не беше водещо, да не кажа абсолютно мълчаливия отказ. Тоест, ако властта мълчи, не, това е много специфична власт наистина. Не, мълчи властта. Ти кажеш, дай ми тук социална помощ, умирам от глад и властта мълчи. И като мълчи означава, че отказва. Не, това е особена власт. Не, мълчаливия отказ всъщност е доста агресивно мълчание, но това е мълчание на държавата, на властта. Не, не на кой да е субект. Не. Защото ако субекта просто учи, липса на изявление. Освен в някои изключения. Докато в момента, когато държавата почна да бъде наказвана заради мълчанието, вижте какво е интересна употреба на мълчанието, не така, бе, защо пък държавата ще даваме да не прави нищо? Ми да откаже изрично. Ако нали, наистина, ако е, това е важно, държавата да се действа на гражданите в някакво взаимодействие, нека да откаже изрично. И ако не откаже, значи се е съгласил. А трябва да се откаже мотивирано. Или да. Какво може да откаже? Абсолютно. Отказът е мотивиран пред държавата. Нали, иначе това е основание за отмяната. Тоест, мотивирането е част от отказа. Докато мълчалив отказ няма как да бъде мотивиран. И това е именно формата на скрита власт. Нали, аз отказвам без да правя нищо. Не си мърдам пръста, но отказах. Чака, ако искаш да откажеш, дай се труд, нали, направи нещо, нали, хвърлена дума, хвърлен отказ. Нали, смисъл, трябва да направиш нещо, за да откажеш, нали, докато мълчането не е достатъчно. И тази трансформация от мълчалив отказ към мълчаливо съгласие, според мен, показва една либерализация в този разговор между властта, държавата и той, който иска нещо от нея. Не. Това много рядко се осъзнава на чисто юридическо ниво, но също има дълбока философия в прехода между мълчалив отказ и мълчаливо съгласие. Да. Ами, както виждате, ето в властта, в всекидневния живот, в абсолютно всички културни и житейски сфери имаме употреби на тишина и мълчание. И сега си говорихме за власт, но има една много друга много интересна употреба, която е тишината и мълчанието като преход. Като преход в... От една страна, прехода може да бъде част от обкръжаващата среда. Такива са мемориалните пейки. Mm-hmm. Тези пейки, където присядаш в памет на някой погребан на гробищата, примерно. В Сибир последния сноп на реколтата, когато се събира в мълчание. И това е така наречения мълчан сноп. Също така в прехода при календарния цикъл, също така пазенето на минута мълчание в памет на починал човек, също така в православието от колелото на живота и от този житейски цикъл е прието да не се говори на масата, докато се яде. Може би знаете при бабите и дядовците това, някои сме го имали, макар и в по-обрана вече форма. Също така този преход може да бъде и екзистенциален в плана на личността, да е свързан по някакъв начин с паметта и вечността. Тук има примерно Нямо хоро, което се играе в Странджанския край без съпровода на музиката. Принципно танца пък сам по себе си е такава архетипна фигура на умълчаването, тялото, което се изразява без думи. И не случайно са толкова развити сега тези движенчески практики, в които хората отново започват да се изразяват не само през този дисциплиниращ дискурс на езика. В училище, когато ти като малък пееш, рисуваш, в един момент се свършва с музиката и рисуването като предмет, в един момент ти вече си по-голям и ако кажат сега нарисувай дърво на малката сестричка, ми не мога да рисувам. Тоест, спирам да се изразявам през този канал.
Така че сега е хубаво, че има завръщане към изразяването и невербалната и комуникация и изразителност през толкова много различни и сетивни и движенчески практики. И другото, освен акт на удържане на паметта, мълчанието може да бъде и тъкмо обратното, акт на съзнателна забрава и запрещение. Нали? Тази връзка, ритуалното табуиране на другото знание, чуждото присъствие. И примерно в контекста на обичаите, това е ритуала с невестата, младата булка, при етимологията, и това е буквално невежа, незнаеща. И така всъщност жената като незнаеща влиза и прехожда в качествено различен модус на своето съществуване, като изоставя предишния. Затова при раждане, погребение, сватба също има ред такива, нали, да, български, изобщо в Източна Европа съм изследвала повече ритуали около мълчанието и тишината. А самото мълчание, сега, до сега говорихме за различните му употреби в живота и културата, но то само може да бъде знак за смърт, за неживот, да бележи също влечението към смъртта. Тоест има и такива връзки с танатос. Защото когато човек замлъква, това може от една страна да е активно замълчаване. Много е хубаво, че... Но в същото време е знак, че аз в момента отсъствам от тук, аз изобщо не отразявам какво говорите. Тоест не е толкова въпрос на някаква... Ти повечето неща, които ти описа, нали, аз ги асоциирам с някаква форма на уважение или отдаване на някаква чест или нещо. Има някакво събитие или хора, или съответно няма значение, и ти посредством мълчанието, нали, просто отбелязваш колко са важни те. Тоест, през нещо друго ти го минаваш, говоряки за този преход. Смисъл, каква е разликата? Защото аз не мога да си го... Ами това е аксиологическата функция пък на тишината и мълчанието. Ценностното натоварване. И може би целият ни разговор е около това, да разиграем различните нюанси и да ги видим. Защо са ценни тишината и мълчанието? Ето как събират толкова много теми в себе си, а са най-невидимото. Това, което... Нали, дори за измерване, за какво измерване говорим, като това са спомагателни инструменти, тези величини за измерване. Според мен мълчанието ни помага да възприемем и времето в някаква степен. Нали? Защото то е паузата, физика. Нали? Ние работим с динамиката на звуците точно през паузите. Представете си един звук без паузи. Нали? Това, колкото да се опитам да го направя, сигурно няма да издържа повече от няколко секунди, ако изобщо. Нали? Тоест винаги има някаква пауза, която вкарва динамика, уразличава звука и го превръща в нещо смислено. По същия начин и времето става такова, именно в някаква степен, дори да кажем метафорично, през тишината. Времето става различно, когато аз спра да говоря. Най-малкото, най-вероятно той може и да спре, дори ако тишината е толкова силна. Времето се опространствява. Да. Защото когато човек съзнателно замокне, ако сте по средата на площад и такива експерименти си правих, докато пишех книгата, а изведнъж сякаш времето спира, можеш да режеш въздуха с нож и сетивата ти много интересно започват да се изострят обаче. Започваш много повече да се фокусираш върху различни нюанси между цветовете. Дори такива звуци идват като отдалече, но много по-ярко и отчетливо усещаш, чуваш качеството на звука. Между другото има една такава японска дума, сейджаку, която има над 60 думи за тишината и мълчанието на японски. И тази дума означава... Аз съм оттеглен насред поле или в някакво тихо пространство и чувам всички звуци, като преминаващия надалече влак или минаването на самолет, като от много далеч. Това е идеята. И това са практики вече mindfulness, нето... Не, те са интегрирани в техния език. Един колега имаше книга, това е Иван Младенов, концептуализирайки метафората, която е превеждана на различни езици. Когато не била преведена на японски, се изненадал, че главата за заредената тишина е три пъти по-дълга. И си е мислил, че има някаква грешка. И всъщност оттам се е разбрал колко
прецизиран речник за тишината и мълчанието и различните възприятия и усещания имат те, но все пак и на български изобщо не са малко, защото ако се замислите, имаме умълчаване, затихване, притихване. Замълчаване, притихване, безмълвие, нали, ставам безмълвен, също така. А пък в един английски, който е много по-предметно сетивен език, имаме silence, което се чудиш според който текста, толкова ми беше трудно кога да го преведа като тишина, кога като мълчание. То нали, някъде се разбира, но не винаги. Да. Това е интересно богатство, между другото, наистина 60 и нещо думи. Да. Защото той е като приема в гръцки с синьото, нали? Там има доста видове синьо. Морето. Друга работа. Ама да, аз това... От когато има синьо. Да. Приомир, морето е било зелено и с цвят на вино. Няма описание на синьо море тогава. Не, да. Просто не, всичките тези после вече. Синьота за нас са синьо. Свето, синьо, тъмно, синьо. Ама ето и от кой момент наистина явно ни е било нужно ние да регистрираме тишината и мълчанието и като философски, и като естетически, и като етически феномени. Преди явно не ни е било нужно, сега се налага. Ма интересно е, че при превода, в смисъл, ако ние превеждаме думите за тишината, а дали превеждаме самата тишина е въпрос. Защото нали, може много лесно да се пошегуваме, че аз много добре, аз съм флуен, много добре мълча на японски, на английски, на френски. Не мога да говоря, обаче съм много добър. Дай ми да мълча на френски, страшен съм. Или на немски. Това вярно ли е обаче? Това тая шега вярна ли е или всъщност... В различните езици мълчим по различен начин. Начина, защото мълчанието не е просто не мълчим говорене. Мълчим по различен начин, да. А затова стана въпрос, нали, тая натоварена. Тоест мълчанието е някаква практика, то е действие. Нали, защото и в правото, нали, деянието може да е действие бездействие, мълчанието действие или бездействие. Защото ако мълча, когато трябва да кажа нещо, това е бездействие. Нали, сега трябва да кажеш някаква несправедливост, която се случва, обаче ти не я казваш, защото е страх. Нали, какво ще се случи? Нали, това е бездействие. Но е вид реакция. Да, но е бездействие. Ако обаче нали, от мен се очаква да кажа нещо, но аз нарочно не го казвам поради някаква причина, нали, и така натък съзнателно, но искам да оправя някакъв ефект, да нали, не просто да се спаси кожата, нали, това може да е действие. Може да е действие в момент, който млъкна, нали, и продължа след това, нали, по някакъв начин, защото аз в този момент използвам това нещо. Да. И дали по различен начин, нали, използваме тишината, мълчанието, не тишината, мълчанието в различните езици. И е възможно, нали, това също да е сериозен езиков проблем. Нали. Нямам представа. Това е просто наистина спекулативен въпрос, който задавам. Аз извинявам, обаче сетих за Хайдегеровия диалог с един японец от точно по пътя към езика. За това, че казва там, че говоренето върху тишината е най-големия братвеж и това беше една от изходните ми точки да си събера книгата, точно за да разбера защо за Бога тук така ползваме тишината, че винаги е по шумен начин. Някакси, колко тихо ползваме на Запад тишината и мълчанието, докато се пресетих за различните съзнателни употреби на мълчанието и мълчанието включително като език. В Япония си е традиционно като цяло приятели, когато се събират, когато са добри приятели, просто да посещават някакво място, заведение или да гледат на пейка от някой хълм към града и да мълчат. И те си правят срещи за мълчание. В библиотеката се правят срещи от там. Ами не, под принудата и под угрозата от... Да. От правото, да, защото има такива тихи пространства, да. Къстъдебната зала, пазе, тишина, мълчане. В доджото японците, нали, влезеш и нали, почнеш да правиш някакви, там макар че има кия, един много специфичен вик, нали, който създава, нали, разцепва тишината, но между другото има много силна дисциплинаща функция тишината в такива пространства, някои включително бойни. Япония, нали, някакси ми звучи близко и разбираемо защо има толкова форми на мълчане, защото те действително много това за мълчат. Тях не е бездействие. Да. Както в английски език, примерно, може би. Да, те действат по този начин, по различен начин не действат обаче с бездействие. А тия публични пространства, които спомена, смисъл това урегулирано ли по някакъв начин? Смисъл... Да, всяка една библиотека си има някакъв правник, но примерно да речем има в един закон, няма значение закона сега, но примерно на архивна информация. Ме, никого това, научихме да, го, него да, вече да е нещо. Да, в архивите. Примерно има закон, който се занимава с това, как трябва да се направи. И там пише, нали, потребителите на архивна информация са длъжни да пазят тишина.
А защо? Еми, пречат на оставането. Пречат да. И за това могат да хрупат. Нали? Това е въпросът, не просто да не говорят, забележи. Не да мълчат. Виж как, дори правото се е усетил. Не, мисля, не. Ни звук, много ни стон. Подценяваме в никакъв случай, да. Нали, да пазят. Значи, виж, това е нещо, което се пази. Дори самата думичка е много интересна. Те са стражи. О, да, имаше една такава соцтабелка, да. Пази тишина. Да. И я имахме даже в, в хола при баба ми и дядо ми, защото той работеше в едно издателство и оттам им ги бяха раздали. И понеже той работеше като редактор, винаги тази табелка стоеше някъде, да, до него. Но и там, между другото, също случая съм се замислила с такива големи издателства, чието печатници са вътре. Имаше негови колеги, които съвсем сериозно с години са страдали от депресия заради това, че те са на тих труд там, но печатницата вибрира под краката им. Да. Друго понятие, друго място е изпита. По време на изпита. Много места може да видиш, да се пази отново или се осигурява пълен ред и тишина в залата. Не, в смисъл, той си има места, в които тишината е дълг, абсолютен дълг, нали? То дълг към другите, за да може това пространство да изпълни функция. Да има ред. На мен са ми се карали студенти на изпит, защото бяхме докторанти, квестори, си разказахме един тих вид и изведнъж тричивта погледи приковани към нас. Тоест обратното, нали? Не пазите тишина, тишината е за тях, тя не е за изпитването. Но ето как те върху тях се упражнява изискването за тишина, но те го упражняват. Това ми стана много интересно тогава. И да, ето това и за столуващите. Намерих един друг правилник за задачите, организация вътрешна в столовете и бюфетите при училищата. 84-та година, но нищо не. Столуващите са длъжни да идват на храна в определено време. Да измиват ръцете си преди хранене. И най-важното, да спазват установената дисциплина при получаването на храната, да пазят тишина. Нали, при получаването... Ето това е пак православния обичай, обаче интегриран тук. Интересно. С тия копанки, помниш, имаше едни копанки такива метални, нали? Ти си с метална лъжица, като идеш там с отляш и прочее, как пазиш тишина? Обучение, майка. Трябва да тренираш. Иначе... Японците си го са измислили. В етикета за разбъркване на захарта в чашка е прието точно така да въртиш лъжичката, така че да не опира стените. В никакъв случай. Ако искаш да обереш там сутляше, няма. Виж, другото, не е възпитано. Дисциплиниращо отношение на към тишината или по-скоро на дисциплиниране субекта през тишината, тя го спомена, Силвия, е много важно нещо, наистина, че някои хора могат да бъдат умълчани по този начин. Винаги се сещам за Смълчаната пролет, една книга, но това е друго. Това е друго, което се сещам. По-скоро исках да кажа за тези, които са поставени под запрещение. Тоест, правото, действително, защото говоренето не винаги е релевантно и не винаги води до някакви правни последици. Не винаги е от значение за правото. Mm-hmm. Това е дееспособността и ние сме си говорили в други епизоди за това нещо. Е възможно да ти отнемат, така се каже, говоренето и каквото и да правиш, нали, все едно мълчиш, не те чух, нали, какво казват, никой им каза ли нещо. И това в правото го има, нали, много сериозно разработено като институт. То мисля, че е дори инструментална такава практика, защото някой може и нещо да каже, но ти винаги можеш да кажеш, ама аз не те чух, какво казваш? Не, аз продължавам те чувам. Това е принципният начин, по който правото чува нещата. Или са релевантни, т.е. относими, те са част от хипотезата на една правна норма, поради което диспозицията свържва с неопределени правни последици, или те не са там и поради тази причина са ирелевантни. И някой дойде, нали, обикновено при адвоката седя и почва да му обяснява, ама жена ми, ама така ма гледам на чорчок, не искам се развида. Кажи ми, какво искаш да кажа? Нали, смисъл, има си определени фрази, неща, които са от значение, ама сега какво правя? Тоест има много факти, които правото не вижда, не чува, не възприема и не се интересува от тях. Нали, това между другото е добре, иначе ще стане много страшно. Ако от всичко се интересува право. Това е добре. Тая слепота, нали, която определено е организирана и, нали, се възпитава през правната култура на тези, които създават законите, е много важна. Но има хора, които се смълчават изцяло. Нали, буквално както смълчаната пролет. Само секунда при хората. Има ли някаква разлика в континенталното право спрямо щатите? Правото е винаги така. Нали, правото все пак има факти, които са юридически и факти, които не са юридически, просто са си факти. И те са уеднаквени. Да, фактите, които имат правно значение, са юридически факти, но не всички факти са юридически. А има ли такива факти извън стандартизираните, които
може би през казус се стандартизират последствия или някакви изключения. При прецедента, да. Един факт, който никога не е бил юридически, не е бил свързан с правни последици, може да се свърже за пръв път. Нали? Това да е прецедент в англосаксонската правна система, да речем. Е, тогава ще имаш тази разлика. Да, това е първото чуване на правото, нали? Но това е, до тогава не го е чувал и това е избор. Нали? Някой съдия или законотворец е решил да чуе. Т.е. да види или да възприеме този факт и да му реагира с правни последици. Но въпросът е, че при хората, нали, наистина волята, когато отнемеш през поставянето под запрещение, волята, която е релевантна за правото, ти всъщност точно това правиш. Отнемаш гласа. И нещо повече, обаче, преди да му направиш все пак, това е като, нали, да кажа сега, ако има, в брака го има. Така че брака и запрещение, това е много важна аналогия. Със сходни, слушайте внимание, да, имаш право, нали, сега, ако някой има да каже, и след това да завинаги да мълчи. Нали, става просто за младоженеца, разбира се. Нали, не за останалите присъстващи. Ако има нещо да каже, да каже, след това край за мълчи. То също нещо случва и в производството поставяне под запрещение. Нали, съдът трябва да има лични впечатления, т.е. да чуе за последен път, така да се каже, гласа на този човек, нали, в производството. И след което, като му отнеме вече, нали, ако постанови решение за това, това само по съдебен ред може да стане, вече не го чува. Макар че има голяма битка за махане на това смълчаване на човека, защото това е ужасно и се дава възможност, нали, той само да говори в следващи производства, примерно той иска да му махнат запрещение, защото се е полуправил и смята, че може пълно запрещение, говорим за пълно запрещение. Обаче той не може да го направи, трябва да го направи през настойника си, т.е. не може да говори сам пред съда, забележи. И сега му се даде през практиката, която малко контра на закона работи в момента, контра нормативно, но му се даде възможност той да инициира различни съдебни, това е така специализирана, специална процесуална дееспособност, за да може все пак, когато влезе в съда, гласа му да се чува, не да е мълчане. Тоест, това е, така че много, много интересно е, нали, наистина това съотношение между на как правото работи с мълчанието и как, нали, наистина принуждава определени хора, нали, по-скоро не ги чува. Или ги чува, кога ги чува, как ги чува, по какъв начин ги чува. Нали, защото адвокатите не случайно влизат в съдебна зала точно за това, защото ако ти отидеш там, няма да те чуят. Нали, така че наистина правото работи много през мълчане. И остава само една тишина. Да, тишина. Брутално. Ако остава изобщо тишина. Наясно съм, че вече лека по лека отиваме към финала на нашия епизод. С какво искате да завършиме? Какво сме си оставили за десерт? На мен ми хрумна още една много, много интересна употреба. Има един унгарски философ на движението, Мелхиор Палаги, който говори за движението, че има два елемента. Единият е патичен от патос, това, което спонтанно като те изразявам, като тичам назад, примерно, или с затворени очи се въртя до безкрай около майка си. И другият е гностичният елемент, когато ние вече порастваме и в нашия случай трябва да вървим от еди коя страна на тротуара, да внимаваме, да не бутаме околните, да не се разсейваме и така нататък. И така, докато ви слушам, се замислих, че всъщност тези елементи ги има и в употребата на тишината и мълчанието. Единият е патичният елемент, т.е. как непосредствено ти през мълчание реагираш, другия е гностичният, как културата точно те е научила ти да действаш, да мълчиш. Да. Да, дали в Япония с приятел ще си мълчиш на пейка или тук в България като цяло виждате как културата на тишината и мълчанието е в традициите и ритуалите ни, но сякаш във всекидневната днешна култура все по-рязко се случва. Случва се точно в този властови дискурс сякаш най-много. Интересно е. Къде друго да я срещаме всъщност? Срещаме я по селата. Това е пък от една книга на Макс Пикар, Света на тишината. Той говори за селата, за провинциите, как там тишината е дори изписана на ликовете на хората, които живеят там. Да. Че, също така за реките, за фонтаните, как строи тишината от тях. Нали, но ето пак го свързваме с провинцията, с природата. Блика. А как ние ползваме тук днес тишината и мълчанието?
за мен за сега отворен въпрос, оглеждам и, да. И следвам. Аз бих продължил този въпрос, как злоупотребяваме с тишината. И това, да. Защото, да, някаква степен, нали, наистина ние имаме много противоречиво такова отношение към тишината, да, аз мисля от всичко, което казахме. И се вижда, нали, наистина, как сме раздробили на толкова много парче тая тишина. Едно го искаме, друго го носим, трето искаме го изхвърляме и всякакви, как да кажа, емоции създават тишината в нас, защото не е еднородно. Нали? В един момент искам тишина, в друг момент тишината ми пречи, ме депресира. Тоест не мога да кажа, обичаш ли тишината? Нямам представа. Нали? Смисъл, зависи кога ме питаш, може би. Мразиш ли тишината? Също нямам представа. Нали? Мисъл, противоречиви чувства, което обещава добра драма. Драматургията на тишината е много хубава, нали? Наистина. И е качествен разговор за тишината винаги. Как? Нали? Затова е. Но със сигурност тишината не е нещо, което, как да кажа, може да е абсолютна ценност за някой, защото според мен е наистина по-сериозният дискурс, в който тя функционира, именно правото на глас. Т.е. тук пак ще върна, защото взех такава позиция вече, че тишината, аз тръгнах от това, че имаш право да мълчиш, но всъщност най-силното ти право е правото на глас. Не, виж, отново противоречи самото право. Не, аз имам право да мълча в момент, който ме обвинят, за да не взема се издам нещо и т.н. Защото властта ме слуша. Нали, това е едно мълчание, което е съпротива срещу слушането на властта, която след това ще ме накаже. Нали, буквално по Фуко мога да го видим това нещо. Но от друга страна, аз единствен начин да променя тая власт, нали, или някакси да я съпротивлявам активно, нали, да отида да гласувам. Нали. Когато имаме по време на избори да гласуваме, то това не, ето това. Ако аз не гласувам, всъщност мълча. Не говоря нещо, отивам, пускам една бюлетина, но гласа тук, т.е. още един, малко използвахме тази думичка, нали, имаше шум, който беше антагонист някакси на тишината, но има глас. Себеизразяване. Да, нали, и себеотвърждаване, да, заявяване, нали, казвам аз, нали, казвам не, на какво кажеш, не, и ти не знаеш, ма, айде, нали, казвам не, нали, не знам как е, ма не е така, нали, т.е. гласа е това, което се извисява, така да се каже, и прави субект. Нали, докато, там ти е волята. Да, волята. И това е екологическата страна, с това исках да, може би в някаква степен, тя беше свързана с наследството и прочее, но всъщност, когато това е една особена форма на мълчание, разбира се, но когато бъде смълчан един човек, той в някаква степен се десубективира, нали, казахме го, и се връща в природата обратно. Не, тая холистичност, това съзерцание, което може да има в тишината, е нещо, което също не казахме, но нека да го споменем просто, защото е много важно за мен, защото това е начин да се върнем, нали, това е един екологически подход, е една специфична екология, в която аз отстъпвам от своята субективност, но тя не може да бъде използвана, как да кажа, като обосноваване на политическата неактивност. Тоест, различен е контекста, нали, в екологически контекст тишината може да бъде едно деперсонифициране, което е, може би, полезно в един холистичен план, но в политически аспект е добре, ако искам да защита природата, всъщност да си върна тая субективност, да се ресубективирам и да почна да говоря. Нали, да, не само, нали, думи, нали, трябва да действаш. То както, нали, видяхме и с преди 11 вечерта и след 11 вечерта, има различни контексти, в които има смисъл, нали, да се говори за говорене, шум и така нататък. Тук само я ще допълня едно нещо, което не успяхме да кажем, пък ти малко ме провокира и сетих за него, как злоупотребяваме с тишина. И на мен първата ми асоциация, като го каза това преди мъничко, беше шумоизолиращи слушалки. Да. И това за мен е примерно едно от нещата, което, защото аз пътувам с градски транспорт. И за мен е едно от най-бруталните неща, защото аз не ползвам слушалки, но не шумоизолиращи. Защото просто ти виждаш хората, които имат шумоизолиращи слушалки. В смисъл, те просто не взаимодействат с средата по никакъв начин. И пил мен това много ме дразни. Мен активно ме бъгва. Даже сега идвайки насам, аз си взимам автобус, нали, от офиса за към Оръхмост. Ти си шофьор, моля се, ми се обясня. Както е, добре, продължай. Аз съм буквално само с градски транспорт пътувам. Буквално. Много горкия. Не, всъщност е ужасно удобно. Да. До центъра, ако искаш да стигнеш с кое, е някакъв хорор шоу. Успях да танцували. Да. Първо един печага, фаща, влиза и той идва такова, бие едно рамо на една двойка до мене и просто отива и си слуша там с едни големи слушалки и така нататък и оболи, нали. И съответно отиваш до него, да кажеш му извинявай. Няма извинявай, нали, правиш така.
Извинявай, да. И той, о, какво се случва? Той изнъж влезе в реалността. Разбираш, да. Иначе там с качулки, с неща и те нафащат трес. И е много интересно, защото това имаш едно разделение. Ти като не чуваш, нали, околната среда, хора, това шумове и така. Притъпява и другите ти се цива. Изгледа, че си просто, нали, сега си като пришелец в този свят. Това е много интересно. Той не така е тишина, се усещаш между това. Няма тишина. Той сигурно дънчи вътре музиката, изобщо никаква тишина няма при него. Е, зависи. Някои хора го използват само с активното шумоизолиране, защото ти може да си го пуснеш без да си пуснеш някаква музика. Да. Или може да слушаш пълно разговор, нали, може да слушаш подкаста Вокс Них или така нататък. Е, просто на мен ми е интересна тази тема. Да. Да, аз също бих задал въпроса, тишина ли е, ако си глух? Нали, как изглежда тишината за един глух човек? 100% нали, Силвия го е имала преди. Попаднах на един композитор, да, който беше написал пьеса «Тишината на Бетовен». Много, много препоръчва. Точно така е опитал да си представи какво е било, а въпреки че при глухите знаете, че понякога въобще не е пълна тишина, ами постоянно обучение. Да. И въпросът е какво е за тях тишина. Тоест тишината има и феноменология. Обучение. Нали, ние тръгнахме малко от физиката нали, колко децибели, минуси и не знам си какво, но всъщност има. Да го споменахме, между другото, че наистина на много пък тихи места ти наистина чуваш като жужене, смисъл чуваш като халюцинация за шум, който го няма, рано, няма го този шум, обаче чуваш неща. Което е... Това е само при те. Да. Гледа бе ти странно. Чувам... И аз като почна да чувам хора пият гласове. Има гласове. Между другото, това е... Той е пак много свързано, когато говорихме за съзерцанието и за това как се оттегляш в тишина. Всъщност абсолютно е доказано в медицината, че при поне 2 часа тишина на ден, не е абсолютно, разбира се, но там 7, 8, 10, 12, 15 децибела, ако можем да си позволим, започва да се оттеглят токсичните вещества от невронните връзки и всъщност това спомага за по-качественото, по-бързото мислене при взимане на решения, при решаване на проблеми, когато е нужно в ежедневието. Така че е хубаво човек да застане в едно време пространство без музика, без хора, които да му говорят, без той да говори. И това е точно такава телесна и сетивна екология, лечение. Да, даже беше казало, че си възстановяват мозъчните клетки. Вярно ли? То не е, точно възстановяване, но всъщност заради това отегляне на токсините, невронните връзки стават, нали, правят по-качествени с връзки. Да, по това, да. Мълчанието е, да, злато. И е лечение. Някаква форма на терапия, виждам всъщност за това. Аз викам, ако ми си мълчим вкъщи. Да, ще замълчим за винаги. Аз исках да кажа още нещо, но хубаво, ще си мълча и това е. Добре, Силвия, благодаря ти, че дойде включая с твоите съпътстващи материали, твоето портфолио, твоето тесте от информация. Няма да кажеш. Ще кажа нещо сега. Тихо. Не, нотификациите. Не казахме нищо, че всъщност цялата ни култура на комуникационна ангажираност със света минава през не нотификации. Не казахме, го казвам. Ама ти ще ме изрежеш това. Не, това е... Аз ще ме поставиш под запрещение. Тук има всички средства технологични разполагаш. Да, да можех. Но това е мълчалив режим на телефона, виж. Да. Това според мен е нещо много важно. Това извинете. Да, всеки път нищо. Е така, разбираш, просто е брутално. Най-накрая реших да буйствам, да. Да. Ей, чакам едно мълчаливо съгласие от колко време, не знам. Не, не само мълчаливи откази. Да. Да, благодаря ти, че беше наш гост. Надявам се, че си ни изтърпява, дори вследствие на липсата на мълчание от наша страна. Не, постарахме се, но и толкова можем. Толкова можем. Толкова е. Нека да. Благодаря и аз за липсата на мълчание. И да благодарим също и на нашите зрители или слушатели, че бяха с нас. Надявам се, нашия епизод отново да ви е бил интересен. Това е с презумпцията, че има и предишни епизоди, които са ви били интересни. Ако имате интерес към други такива епизоди, други допирни теми с Вокс Нихили и говорещия Стоян Ставро, можете съответно да давате предложения и идеи в Facebook на RatioBG, в Instagram RatioBG, на мейла ни info@ratio.bg или в нашия Discord сервер. Ако пък решите да им подкрепите, може да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.